Здравейте, зрители, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Днес гост в нашото студио е Павлин Ковачев, председател на управителния съвет на СФК Свети Никола. Здравей, Павка, предлагам направо на ти да минем. Здрасти. Здрасти и от мен. Какво се случва с Свети Никола? Чакаме Лудогорец? Не. Преди да чакаме Лудогорец, трябва помещаем първо да приключим матча с Спортив Своге. Все пак Спортив Своге са в Б-футболния професионален ешелон. Отбор с професионални футболисти. И тук искам да изкажа благодарността си към ръководството на Спортив Своге, че се съгласиха да премести матча за 1 октомври, тъй като имаме кадрови проблеми за 30-ти. И на 1-ви ще се играе срещата в Поморие от 16 часа. Както и Футболен съюз, Спортивническата комисия прояви разбиране и тази смяна вече е факт. Какви сте очакванията за този матч? Надявам се да стане една хубава футболна среща, един спектакъл за публиката, най-вече на Поморие, тъй като знаете, че Поморие нямат футболен мъжки отбор. Поморие винаги е бил футболен град и заслужава да има футбол. Надявам се, че дойдат и публика от Бургас, от околните места, защото не всяка година отбор от тази кръжна група се среща с отбор от професионален футбол спор за място напред за купата. В тази връзка има ли шанс Свети Никола да преодолее този съперник? Значи, нека да правим уважение към Спортив Своге. Как така, знаете, има стара лав, изтъркан, топка е, от женски род е, 11 на 11 се играят. Почва при 0 на 0. Да, при 0 на 0 започва, може свърши на 0 на 0, оттам рулетката на дуспите и така нататък. Но това е всичко в сферата на мишите. Добра селекция направи. Футболисти от Б-група. Тя селекцията сама се направи. Това са местни момчета, които се познават от дълги години. Изключително само поморици. Изключвам двамата близнаци от нашата школа. Така че с състава нямаме никакъв проблем. Плюс това е един тренер, като Борис Борисов. Знае кога, къде и как да направи нужните смени и рокади и прилипса на някои съседателите. С този отбор няма как да имам притеснение. Да, имаш ли притеснение при гостуванията на Свети Никола, защото 4 мача, 2 победи като домакин, 2 загуби като гости? Ми, в Царево всички са очудени, дори колегите от Царево са очудени, че сме загубили мач, но това е. Отново се връщаме на топката и да не сте шанса. Няма шанс. Ние просто не може да вкараме. Сега изключваме вече загубите с Несебър. Там също мал шанс. Не успяхме да вкараме пред 0-0 за Несебър. Отпаднахме, но стана хубав матч. Не искам да коментирам матча в Руен в неделя. Имах съвсем друго мнение за съдийската тройка и главния съдия, но на видеозаписа всеки може да го види, макар и не толкова добре. Как се подиграха с труда на нашите момчета. Това ще ни сме вкарали едно на ръка. Но бруталните действия на главния съдия в последните 20 минути, изобщо никакъв футбол в последните 20 минути не се играл. Топката в тренките, в дупките и така нататък. Както и да, загубата си е загуба. Как виждаш нивото на областна група? Тази година доста сериозни отбор има в първата петица, да кажем. Каменово, като виждам какъв състав имат, с който да изкараш и който да вкараш на неговото място, няма да се забележи въобще. Много, много високо качествена селекция. Средец винаги с амбиции. Без да скромниш нашия отбор. Също в това число. Тънково. Не за подсъняване, за HR. Абсолютно.
Голямата изненада, поне според мен. За вечер ли? Mm-hmm. Ами не виждам да изненадат, тъй като видях ги на играхме финал за областния финал за купата. Много стойностен отбор с много здрави момчета. На ръба на грубостта играят. Позволено, играят до позволеното. Така че така трябва да се играе. По принцип, когато отбор играе за нещо. Явно, че те играят за нещо. Може би иска да става шампионе на тази група тази година. Две група няма ли да им дойде горничка? Две група... Не знам, може би ще имат нужната финансова обезпеченост да играят. Там ние нямаме такава възможност, така че никой не сме поставили амбиции да ставаме първи и евентуално да играем две група. И като каза финансова обезпеченост, каква е мотивацията толкова години да поддържаш отбор? Как се финансира този отбор? Каква е заинтересоваността от бизнеса към аматьорски отбори? От бизнеса... Нуля. Не виждам някаква заинтересованост. Бургас, освен да има някаква схема да се направи, че бизнесът да вкара някакъв лев в нещо. При нас всичко е с приятелски отношения. Всички пари си с добро заделение. Общината, знаете, че помага на всичките детски школи. Така и на нашата. Оправяме се с един бюджет, свит от всякъде. При нас знаят, че пари не се дават на ръка на футболистите. Няма как да стане да се дават. Просто това е абсурдно. Защото аматьорският спорт, затова е аматьорски. Не се получават пари. Примерно банкети си правим за спортивна колектива, но пари на ръка не. Какъв е бюджета, който е необходим за отбора за един сезон? За един отбор в аугрезна група с детската школа порядъка на около 25 000 лева без раздуване. 25 000 лева? Да. Може да се оправи човек. А ти как ги намираш? Ясно е, че от джоба няма как да ги извадиш. Ми това се е случило. Това се е случило. Някой път трябва да се звъня някой лев. Не са ми се свидели парите за детската школа. Но още не път ще ви кажа, всичко са, това са приятелски отношения с наши приятели, но не от бизнеса. Не от бургарския бизнес. Като става въпрос за бургарския бизнес, според вас достатъчно активен ли е той по отношение на осигуряването на средства? Нека започна първо с футбола. Макар че този въпрос е почти риторичен, все пак вашето мнение. Футбол Бургас, много силно казвам. Футбол Бургас приключи с оттеглянето на господин Портучанов. Оттам нататък за футбол може би имаше 3-4 години. То беше Песификато. Имаше им период, който излеха реки от пари? Да, за това горе, Песо Кечо на Морец, там на лицето на господин Събев доста пари се наляха, но явно парите му отидаха на вятъра на този човек, тъй като тези харчове, ако беше в една западна държава, може би ще гледам няколко години евротурнирите. Минаха доста такива пенсионирани футболисти от Германия, не е тайна. И този клуб много бързо го приключиха. Оттам нататък всичко вече един човек, който искаше и може би иска да развива тази игра в Бургас, господин Бушнаков, но явно има хора, които явно доста му пречат да се развиват тези неща. И жалко, че Нефтохимик и тази година така лошо тръгна. Дай Боже да се оправят нещата. Другия клуб, Черноморец, там уж нещата тръгнаха добре. Коци Марков вложи всичко от себе си, но накрая така видях, че обиден се тръгна от ролята на водач на отбора. Той все пак още в управата? Да, все още в управата, но
Просто не виждам, нито един бургарски отбори да... Те са два отборите, нищо, Химик Черноморец, които могат на всичко друго на, от нашата черга. Просто утопия да говорим, че... А защо се стигна до този крах, все пак? Много пъти, и в тук и в това студио сме го коментирали, много пъти става въпрос, мненията са разнопосочни, но като че ли... Няма логика Бургас, град четвърти по население в страната, град, който дава един от най-сериозните, така, най-сериозна принос към брутния вътрешен продукт, макар че последните години икономиката местната е забуксува. Но все пак, на база на това, че има курорт, че има 6 сезон, докато казвам до миналата година, тази година е изключение, има все още рафинерия, има летище, има пристанище, нови частни терминали, инвестиции в различни дейности, нови логистични зони. И на практика за футбол пари не се дават, с малки изключения, които споменахме току-що. Реално само туризма не остава тук в околността на Бургас. Нямаме икономика, нямаме такъв бизнес, който да... да изкаля ни пари от данъци било и да помогне Нефтохимик да се държи в професионален футбол. Било или Нефтохимик и Черноморец и двата клуба са в професионален футбол още по-добре. Но не виждам как може да стане поне на този етап. Тоест проблемът е икономически повече според вас? Според мен това е основният проблем. Действително местната економика много буксува, да не кажем по-лоша дума. То България буксува економиката, пък за Бургас да не говорим. Нулева. Аз не виждам тук какво се произвежда и само продаваме, препродаваме. Да, и голяма част от старите заводи фалираха, на практика те бяха ликвидирани. Да, те ги фалираха. Ти беше част от управителния съвет на Черноморец. Защо не се получи химията между теб и клуба? Мисля, че все още съм. За разлика от твърдения на медиите, че Вергиев, Димитър Вергиев, бившият шеф на СИК на моето място. Не знам, проведе ли се такова събрание, се ли е провел. Аз нямам против някой да влезе и така, да вкара свежи идеи, да докара финансиране на отбора. Но още на втория месец забрах, че нещата няма да се случат между мен и другите хора в ръководството. Някои хора си правят когато си искат там. И аз се извиних и на когато си Марков, защото така, без към го подведах с следването в управата. Имах идеи, на целия управителен съвет ги изложих. Трябваше да направим едно, трябваше да направим второ, нито едното, нито второто се направиха и след два месеца ходим по мъките с едни лица в управата и извън управата. Реших да си прекратя хабенето на нерви и да си гледам нашия си клуб. Коци Марков малко по-късно усети и той за какво става въпрос. Това е късно, отколкото никога. Да, така се чуя на Морец. Все пак, Куба продължава да има амбиции за влизане в професионалния футбол отново, като марка Черноморец, според вас има ли реални шансове? Живот и здраве, нека да влязат. Макар че моето мнение, с това, което виждам, няма как да стане. Добре тръгнал отбора, спечели важни точки навън, сега последно гостуване на Марица. Много хубаво, но да биеш един от последните в 95-та минута, няма как случи тези неща. Ако е занесе, имаш доста липса на късмет. Ако този матч визираш, 5 гради, аз в един матч не бях гледал лично. Така че битката сега започва се види следващите мачове, защото има няколко отбора по 40 на броя точки, събрани в 3-2 точки. Пчелото е гъсто много. Първите 5 месеца са 2 точки. Така че няма да е лесно. Толкова на 2 точки са. Зависи дали другите искат да влядат в Б-група. Всичко е въпрос на финансиране и на база. Не е само до играта и базата, тъй че никой няма да допусне. Някой да му е, защото му е симпатичен да влезе в... Каза за базата, сега съвсем наскоро вече стана ясно, че е определена група от страна на спортната комисия, която да преговаря за стадион Черноморец. Във връзка с несъстоятелството на страна, ПСФК Черноморец, където стадионът е апортиран.
една стара тема, която обаче се е актуална, защото това е дружество в несъстоятелност и предстои разпродажба на активи. А единственият актив, който това дружество притежава в момента, това е стадион Черноморец. И въпросната група там бяха обявени някакви намерения от господин Данчо Георгиев за менки, т.е. ние от декарите на стадион на Лазуро да бъдат дадени, да бъде компенсиран Митко с още земи. По този начин пък стадион Черноморец да бъде върнат на общината. Според тебе така реално ли е това да се случи? И това ли е пътя? Само да вмъкна тук, че Черноморец при два дена отправиха обращение към кмета, към общинските съветници с призив стадиона да бъде спасен. Ето това е идеята всъщност. Двете неща не се различават по намерение. Въпросът е доколко е реално. Това означава, значи, щом към общината и към кмета се обърне, това означава кмета и общината да изкарат ни пари да платят задълженията към Митко Събев. Практика така е. Аз не съм икономист, съм финансист. Става просто по принцип тази група, която беше излъчена от общински съветници, да преговаря без да се плаща, за да бъде компенсиран с земя Митко Събев. Има на 16 декара на стадион Лазур, които са общинска собственост. На стадион Лазур говорим. Да бъдат прихванати плюс още някакви други общински земи и като се приспана, защото Събев дължи пари на общината и за данък смет, данък сгради, и да бъде мача свирен 0-0 накрая. Това ще е много хубаво, защото тази база е уникална. Просто няма толкова бази в България с толкова терени. Нали, изключвам на Лудогорец, на Ботев, на Коматево. Друг отбор не познавам в България да има 4 лища, не толкова. 4 са възможност още. Защото другата страна помощни, има един официален. Има още възможност от другите. 3 помощни официално, да. Оттатък още, значи това са 5 лища. От това нещо... Да не говорим, че да. Е и на топ локация. Така че... Това трябва да се запази. Наистина, тази база трябва да се запази. Сега как се запази, аз не съм вътре в нещата. Нямам никаква идея какво се е случило в годините назад, но факт е, че Митко Събев е вложил пари в двата стадиона и е нормално човека да си иска да си върне или парите, или земя, както казвате. Такива са анонсите, че да. По този начин се случи, обаче ако се случи това, има доста пък други анонси, че стадион Лазур до няколко години няма да съществува. Там ще бъдат изградени нови обекти за жилищно строителство, административни сгради, търговски площи и така нататък. За сега това са само анонси, нищо конкретно няма. Но се оговорят все повече се появяват в общественото пространство, да кажем. Както и да оговорим, има една огромна неяснота все още в бургаския футбол, която според мен пречи много. Все още казва се, това ще бъде, това няма да бъде, трето, пето. Бомбите бяха заложени доста назад през годините. Според мен не трябва да се допуска да става това, както стана с Колодрума, защото Колодрума беше реално взет, изкормен, условно казано, продаден, предпродаден, залаган в банки, без общината да получи една стотинка за това нещо. Сега той е частна собственост и вече се разпродава. Там има съвсем други проекти. Колодрума. А там са 16, мисля, че декара, 14 декара, знаете на кое място е Колодрума. Перфектно, уникално място. Но не спомням какво беше и Колодрума е посредата футболно игрище, както е в Свиленград в момента. Въпросът е, че една земя, която с страхотна стойност, огромна стойност, тя беше дадена, беше подарена преди години. Дано това да не се случва с други обекти. Всичко зависи от, предполагам, от общински съветници, от кмет, от обществеността. Ами комплексно е. И най-вече от желанието им да бъдат решени проблемите, защото... Да, и... Аз честно казвам, момент... желание не виждам огромно. Някои имат желание. И общински съветници, и общественост. Според мен обаче малко самата фенска маса и самата спортна общественост се поизмори. Демотивира се. Наблюдаваме една апатия, това се вижда и по посещаемостта на мачовете. Ти много добре помниш какво беше 80-те години, края на 70-те, като Бургас и на двата стадиона, ако ще значи. Те тогава нефтоми бяха между Б и В група, но и там идваха 7-8 хиляди души идваха на стадиона, на стария стадион. Черноморец да не говорим. Аз съм бил на мачове с Левски и ЦСКА. Тогава се плащаше за един бир, пълно за мач с Левски се плаща само прасе, тогава. Иначе няма някъде да вземеш.
Което изглежда смешно. И да хора от село плащат с едно прасе, иначе. Павка на мачовете на Свети Николай като цяло в областните групи, каква публика се събира? Ами, гледам, че по... горе-долу около 50-60 човека идват. Поморници. Поморя. Хората искат да гледат футбол. Нормално е. Нормално да искат да гледат футбол, но решиха местната управа, че няма да има мъжки отбор. Жалкото е, че няма да има и хандбален отбор в Поморие. Това е наистина по-жалкото, тъй като последните две години отбора беше много добър. На трето място завършиха тази година и следващия сезон поне трето място пак ще завършат. Но явно бюджетът много е затиснат на община Поморие. И за съжаление така са преценили кмета и общинския съвет. Това е натрупване на дългове, колкото знам. Нямам идея. Заемани средства, за да се финансират определени проекти и сега просто дълговете натежават, а приходната част намалява, особено пък след тази година, 2020, когато туризма беше ударен брутално. Това не е само туризма, цялата економика, но като цяло силно пострадаха градовете, които по Черноморието и не само по Черноморието. Като тръгнахме на тема, че бургаски отбор играе в Поморие, се сещам, че и ти имаш някакво митарство, да го кажем, нещо с Русо Кастро беше свързано. Какво се случи там? Ами да, в Русо Кастро играете иначе старша възраст. Тази година сме с футбол 5, футбол 7 и иначе старша възраст. Старшата играят там, домакинските мачове. Така че това е с Русо Кастро. Така се бяхме разбрали. Идеята е да има отбори в община Камено. Двата отбора са на ниво, тъй като Митко Печев отиде в по-големия в Камено, в футболния клуб Камено. Там е в ръководството. Иначе помага на момчета в Русо Кастро като организация, но до толкова. И това беше идеята, юношите да гледат в Русо Кастро, да има повече мачове за населението, да има какво да, някакво развлечение. Не мечтаеш ли се пак Свети Никола да има собствена база? Да мечтая... Честно, никога не съм мечтал, защото знам, че нямаш ли който, някой, който да те посочи, както сега не искам да казвам клубовете. Те се знаят клубовете, на които им се дадаха места, намериха им се спонсори, да им направят базата и така нататък. Ние никой не сме имали такива хора и ми си плащаме спортни имоти. Поред бюджета, който осигурявам, се справяме с това. Тъй, че за собствена база никой не съм мечтал. Просто виждам нещата как са и съм стъпал здраво на земята и знам как стават нещата. Силно реалистични думи. Това е положението, трябва да сме реалисти. Нямаш ли вариант да играете в Бургас? Някъде? Ми, Бургас е единственото място, където е Бургас в общината. Това са стадионите в Българо, където трябва да искаме разрешение от един господин, който каза, че няма как да стане там нищо, че общинска базата. После другата база, която е на Ветрен, там също играят много отбори. Я не искам да нахалстваме. Там играят ФК Банево, ФК Ветрен, сега и другия отбор Звездичка, т.е. Звезденбург. И станаха много. Не може на един терен да играят по 4-5 отбора. Този терен не иска почивка, иска поддръжка. Няма как да станат нещата. Така че отново стигаме до реализма. Доно Езеро също не е някаква супер база, която се поддържа. Рудник, знаете, някога играхме в Рудник. Там нещата са малко поизтървани. Защото трябва да има охрана на тези бази. Особено на Рудник, там от младсенствата редовно отиват на стадиона, чупи се, туши се. Това е положението с нашите бази. Нека да поговорим за
другата твоя дейност, която да речем толкова много важна същност, напротив. Те са много сериозна социална такава функция, свързана с като полицая, организирането на турнири, дейността ти, виждам, че доста така сериозно сътрудничество има с съседни държави, други държави. В тази посока как са нещата? Наскоро организирате един турнир, който се е традиционен. Да, сега в селото приключи 11-тия турнир. 11 години подред го провеждаме и мога да кажа, че това ме е наистина номер едно ме е в полената всяка година. Този турнир, тъй като той стана традиционен не само за Бургаска област, не само за България, за Балканския полуостров. Тъй като с много колеги от бившата Югославия не укрия, това ме на сърце тази държава. Сърбия, Македония, Босна, Херцеговина, това са уникални държави, които живеят още с много простичко. При тях няма такива, няма такъв шовинизъм, няма такива еснавства, както тук при нас в България. И хората са много отворени. Миналата година, предполагам, помните, 22 или 24 отбора бяха. Хърватите играха финал, два отбора от Сърбия, два от Босна. Три дни, мисля, че беше турнира миналата. Да, два от, един от Македония. Словенците дойдоха, наши приятели с делегация. Виден неизменен участник в тия турнири, Враца. За съжаление, тази година Враца не можаха, тъй като много мероприятия се натрупаха. Просто това е за мен едно уникално събитие, което те даже колегите, що не го правиш два пъти. Много хубаво да го правиш два пъти, но това е два пъти организация за, това, за този турнир. Два пъти разходи и че стане просто пренатрупване. Затова е по-добре един път годината, но качествено. Тази година, съжаление, 13 отбора участваха. Видим бяха единствените колеги, за които им прави чест. Въпреки контузия, въпреки малобройен став, които бяха, дойдоха, играха, допринесоха с финансиране. Враца също финансираха по банков път Синдикалната федерация на МВР. На служителите в МВР помогнаха сериозно. Фундацията точно това е, как се изразява тази фундация, това е на наш колега, който детето почина от белодробно заболяване. От тази фундация се получиха сериозна сума пари, която лично колегата преведе за децата. Тук до, може би до утре ще знаем вече точната сума за тази година. Това сме събрали. При закриването каза над 8000 са сума. Вече са над 11 000. Над 11 700, 11 800. И само да уточним за хората, които не знаят, тъй като не го споменахме в началото при въпроса. Това е въпрос за традиционен 11 турнир в помощ на деца на починали служители от системата на МВР. Бургас, област Бургас. Значи на наши починали служители от МВР в област Бургас. Това са пожарникари, граничари, полицаи, жандармеристи. За съжаление, последните два дни на двама колеги от гранична полиция, на двама колеги от пожарната, се оказа, че децата им са под 18 години. И затова ще ги включим и тях, тъй като нямахме информация. Просто я получих информация отстрани. В общата линия това е. Относно ли тази година, ако не беше тая уша пандемия или какво е. COVID. Да. Тая измислица. Щяха да дойдат колеги, освен тези, които бяха миналата година, щяха да дойдат и колеги от Албания и от Гърция, не от морската част, от планинската част, като бяхме заедно на последното мероприятие в Скопие. Бяха готови да дойдат и те, но за съжаление нещата не се случиха. Надявам се да отмине по-бързо тази пандемия и да си заживеем нормално. И да дойдат колеги и от другите държави вече малко по-нататък Западна Европа, Средна Европа и така, защото има наистина запитване. Миналата година, ако не бяха изборите в Молдова,
спецслужбите на Кишинев щяха да бъдат при нас бутонира, но това е. А в как? Разделението на парите как става? Поравно? Поравно. Поравно между поравно. Всички деца, които всички са... пари се разделят поравно всички деца. Примерно 16, тази сума се разделя на 16. Тази година на колко деца ще помогне турнира? На 16. На 16. Надяваме се всяка година да все по-намалко деца да се налага. Да. Всички се надяваме на това. Да се помага. Нека да поговорим и за национален футбол. Което е друга тема, която и болезнена, и интересна, за някой вече не е толкова интересна. Гледайки се всъщност какво случва по терените. Но все пак, как видиш тази година първенството, има ли поне някаква идея така, за прогрес или по-скоро регрес и изравняване на силите? Първенството тръгна както цяка година се тръгва. С Лудогорец напред и вече другите отборите. Те сега Левски тази година. Кое? Ще са две? Айде стига да се. Две са? Две ли са? Хубаво сега, прекаляваш. Няма. Прекаляваш момента си. Добре. Е, дребнал, дали се дребнал като фен от сектор Б? Но защо? Защо така? Защото ясно за кое. Посочвам фактите, че са две. Те са две, ма ясно за което. Другото са преслени хора, които са присвоили там емблемата. Те не се присвоиха, че са... Ако аз трябва да говоря по това, че почвам. Че се присвоиха и стадион даже. Не съм в... Кой е присвоил, кой не е присвоил, съм си... Това си е друга тема. Стадион ме даден редовно, добре, нека плаща се подържа. Думата на гостя, ти започна с думата, ти започна с думата. И исках просто да се уточни кое... Това е ясно кое, то другото в момента там е един печално известен шеф от Бургас, с както да хайде да не го... Къде в... Балаков. Така нареченото друго ЦСКА, както да е. Ясно. Няма представа, аз по принцип съм нали, лескар, но не чак такъв. Бях лескар на времето, като малък помня, като хореха да постадионите, тук съм посещал нас по Сирак, Бой Михайлов и другите. Сега вече на кой да вземеш от фляк, туде. Това е другата тема. Но Левски тази година, в сравнение с други сезони, няма да играе втора или трета цигулка, даже и четвърта няма да е. Берое тръгнаха много силно. Но за националния отбор трябват български футболисти, което е най-важното. Трябва да има в първенството български футболисти. Трябва да има в първенството български футболисти. За жалост нямаме толкова български футболисти, които да играят в тотален състав на тези отбори, които изредихме. Да, ти каза Левски, аз бих казал, че те вървят точно по този път и дори не съм съгласен за цигулката. Последния матч, 8 или 9 титуляра българи. Това е много хубаво. Това е много хубаво, но... ЦСКА 948 по същия начин. Имам предвид, че отборите, които ще бъдат нали, в челните места, няма са тези. Няма са Левски, няма да са 1948. Според мен това е мое мнение. За Левски... А на ръководството на страна набор му трябват наистина футболисти, които играят редовно в първенството. Защото няма как да се довериш на някой, който не е играл. Така е. Не може шампион на България да има двама футболисти, титуляри българи. Всъщност двама ли са? Ето, нали виждаш, че вече 9 години може. Те кои останат? Не тя може, то може, въпросът е, че какъв е резултатът за националния отбор. В какъв контекст го говорим? Пламен Илиев, Дяков, Терзиев. Сега добре, че един Доминик Янков, който е наистина много, много голяма надежда на българския. Не знам, че по случайно сега да го използват и хубаво, че започваме. Да го видя, че има качество. Аз това ти казвам, че малко беше там хвърля на карти. И на Зарове, ма ева, браво. Ма е факт, че момчето наистина си изграбчи шанса. Не, разбира се. Разбира се, аз съм сигурен, че има още много такива момчета, които ако не седи шанс, мога да го използват. Да не кажа, че носи Лудогорец на гърба си, но да с огромна заслуга за добрите им резултати. Прекрасно, за което казвам, че има обаче много такива момчета, които ако бъдат използвани правилно и им бъде даден шанс, и те ще се развият, отборите им ще се развият и националният отбор също ще дръпне нагоре. Вместо да взимаш футболист от 7-ма дивизия на Франция, примерно, който идва и ти играе тук, обаче менеджера прибира примерно, някаква сумичка, въпросният директор, който го е взел или тренал също прибира и така нататък. Тук не говорим с имена или с отбори, но в принцип тези схемите са отдавна известни. В крайна сметка един такъв, примерно, французин в кавички, изяжда хляба на една яша юноша, примерно 19 години някакво момче, което е носил фанелката 10 години. И баща му инвестира в началото на семейството му, плащали се екипи, плащали се, какво ли ни, надявали се в един момент.
Дълга тема. Отива някъде по В групите и нещо такова се случва. В най-добрия случай или в Б групите. Или казва майната му на всичко и приключва и края. Че подхвана темата за националния отбор, един бургаски треньор имаме там и един, който общо взето цялата му треньорска кариера е свързана с Бургас. За мен е чест, че го познавам този човек, Неделчо Матушев. Не крия нашите близки отношения, не е приятелски. Така че е добре, че имаме нашия треньор, бургаски треньор в екипа на Жендер Менджиев. Любо Шейтанов, да. Не го пропуснах. А това как? Един бургазлия и, да. И един, който да. Цял живот общо взето е свързан с бургаз. Ротарите малко станаха в страни. Павка, Свети Никола, има ли от школата момчета, които могат да заиграят мъжки футбол, които могат да се наложат дори да кажем футболи ниво А група или както е сега ФБ лига? Значи докато са Свети Никола, могат да лядат в футбола на Свети Никола, мъжки отбор. Но това е, че ние сме малък клуб и в годините по-големите, не казвам по-големите, Черноморец, Нефтохимик, си прибират на това, което им хареса. И никой не може да се сърди, тъй като там се надявам, че има по-добра подготовка. Сега другото, което няма какво да го крия, имаме две момчета, едното е в Нефтохимик в елитната група, наше откритие, другото е в Септември в момента, 11-17, други на 18 години и мен това само може да ме радва. 19-те кой е? Да, Богослав Петков. Богослав Петков, той е нашо дете. Да кажа, че на двамата първият тренер съм бил аз. Да, верно е, така е. Невероятно. Така е, да. Много добре. Това е идеята на тези малки школи, да търсим деца. Сега болно е, че един ден детето отива, нали, в друг клуб. Сега зависи вече дали е по негово желание или по желание на майка му, баща му, нали, емблемата се гледа на по-големия клуб. Това е друга. Имали сме случаи, когато се връщат децата при нас. И няма как някой каже, що ги взимаш. Ме, що не ги взема? Е в плен да ги взема. Дивизирам случая с Митко Печев и не само той. И след връщането му отново за втори път в Черноморец, всичко приключи за него. Аз се сещам при основаването на школата на Свети Никола, че децата ги събрахме точно такива, отритнати от Нефтохимик, от Черноморец, които въобще дето на повече са им казали, че няма да стане футболист от тях. Това е за мен най-пагубното да кажеш някой дете такова нещо. За мен тренера няма право да го казвам. Естествено, че няма да станеш футболист. Той не е Нострадамус, да знае. Защото има много разминаване, при особено в по-малката възраст. С по-късен пубертет деца, по-свити, по-скромни, по-трудно може да се отпускат, но необходим е по-специален подход. Но в един момент има случаи, в които тръгват нагоре. Какъв пример ще дадеш? Миналата година едно такова тенци дойде при нас. Баща му каза, отидахме в, няма да казвам, клуба. Тренера също няма да споменавам. И тенци така с наднормално тегло. Ими ти не си за нашия отбор. Търси си някакъв други отбор. И ме звънна бащата бесен, вика, учи маняеш. Да дойде при вас. Викам да заповеда. При нас няма такива тенци за нас. Кои сме ние, че да кажем, както кои са и те. Някакъв педагог уж. Какъв педагог ще е този човек, когато ще кажеш на това дете така. Няма как да стане. Така, особено по-рано възраст, вече след 16-17 години почват се намесват нещата. Но... Не, говорим за деца около 10 годишна възраст. 10 годишна въобще, няма да прогнозираш по-то път 14. 10 годишна дете, за по-големите там... Пак няма гаранция на 16-17, но вече се вижда. На 16-17 почти се приключили с футбола. Почват вече щуроти, бокс, зали, наргилета, татуировки и така нататък. Ти го каза, това ли е един от основните бичове на народния футбол? То не е на народния футбол, то това е на обществото е огромен бич. Обичам да се разхождам
изграда и като гледам каква младеж и по улиците с поведението си, просто те отвръщават. Говорим за деца между 10 и 13-14 години. Просто това е... Я още е младеж даже да бъдем младичен. Няма. Сега сещам да те върна пак към Свети Никола и евентуално Лудогорец, ако стигне до такъв матч, възможно ли е да се играеш по море? Понеже темата с базите минахме... Няма шанс. Няма шанс там, няма не шанс. Не. Няма шанс. Не знам, тук единството място, където може да се играе такъв матч е Озбор. Стадионът ни се върна? Созопол? Или Созопол, може би, нямам представа, не мога да кажа. Нисебър се игра, Нисебър и ЦСКА и Рисов. Чак такива мечти още не съм се завъртели главата. Добре. Така, по море Лудогорец. Точно така. Добре, в крайна сметка, какво очакваш да се случи в Бургаския? Какво искаш да се случи всъщност в Бургаския и в националния футбол? В Бургаския футбол искам да гледаме два отбора на професионално ниво. Първото, което е сега, че дали са двата в Б група, дали са двата в А група или единия в А, другия в Б, няма никакво значение да има футбол, да наистина да има футбол. И да гледаме наши български деца, бургарски деца. Стане ли това, ще стане и националния отбор. Защото не е нормално да не сме участвали в толкова първенства, че толкова години. Световно 98, европейско 2004. И всичко приключва. Толкова години, ваканция. Ти ако питаш нещо? Не, ама предния ни гост така беше доста в тъмни нотки предаването. Сега тук общо взето натам тръгна и тебе ще помоля, дай за финал поне нещо позитивно. Някаква светлинка в тунела за... Но ако за футбол няма, аз ти каза. То за другото пък ще пълно със светлини. Това е действителността. Винаги съм бил реалист, никога не съм... Никога не искал, че себе си. Бавно и упорито нагоре, явно това е. Дано, да не е бавно и упорито надолу. Или бързо и стремително. Не, не, то бързо и стремително приключва мисля до тук нататък. Ами да видим. Добре, благодарим ти. Много ти благодаря. За нищо. Успех. Благодаря.